започва предпоследната фаза от процедурата за избор на генерален директор на Българското национално радио. Последната фаза ще бъде в петък, когато предстои изборът на генералния директор за Българското национално радио. Изпитвам особено удовлетворение, че залата е пълна, че има журналистически интерес, защото мястото на обществените медии е именно в фокуса на обществото. В този смисъл този конкурс не следва и не може да преминава тихо. Той трябва да преминава шумно и публично, защото в крайна сметка обществените медии са на всички нас и ние всички имаме право да изискваме от тях и да носим свой ангажимент към това, там да работят професионални журналисти, да работят хора, които спазват най-високите морални и етични стандарти. Аз вярвам, че това е така за Българското национално радио и слушванията за генерален директор, чието започват днес. С няколко думи, процедурата, вие повечето от вас сте запознати, по която ще протекат изслушванията на кандидатите. Кратко представяне на кандидата и на неговата концепция, или ако той желая, има право да каже нещо различно от това, което вече е представил в концепцията, до 15 минути, след което има въпроси и отговори от членовете на съвета за електронни медии. Всеки от членовете на съвета разполага с до 10 минути. Подчертавам до, защото не е необходимо да бъде изпълнено цялото време за свои коментари или въпроси към кандидата. Съответно, кандидата също има до 10 минути да отговаря на съответно членът на СЕМ, който му е задал тези въпроси, приблизително около 20 минути. Времето за изслушване може да бъде удължено с до 10 минути. След приключване на въпросите от членовете на съвета, колегите от Българското национално радио, ако имат въпроси, биха могли да ги зададат на кандидата до 5 минути и той има до 10 минути право да отговори на въпросите. С което официалната част на изслушването приключва и в случай, че кандидата изрази съгласие, би могъл да отговори на въпроси и на други медии, които присъстват по време на изслушването. Времето за въпроси и отговори ще бъде около 15 минути тук в залата, за да е по-удобно. С това се изчерпва накратко процедурата и се преминава към изслушването на следващия кандидат. Знаете, изслушванията за Българското национално радио ще протекат в два дни. В първия ден ще бъдат изслушани господин Светослав Костов, който е вече тук, господин Митко Димитров и господин Валерий Тодоров. Във втория ден това са госпожа Даниела Манолова и господин Александър Велев. Изслушванията се записват, Радио Бинар също са тук, за да ги отразят. Така че на добър час, колеги, на добър час и на кандидатите. Господин Костов, вашите 15 минути започват да текат сега. Добър ден на всички. Благодаря ви, госпожо председател. Предполагам, че опита, който успях да натрупам в последните 3 години като административен опит в Радио София, ще ми помогнат сега да доразвия това, което представих пред вас преди около 3 години, когато беше последния избор на генерален директор. В новата концепция съвсем нормално са залегнали неща и от старата, които така или иначе може би все още имат възможност за развитие. Значи ще ви помоля повече да не прекъсвате изслушването. Ще се опитам да говоря по-високо. Така или иначе днес Българското национално радио, или радиото, както сме свикнали всички да му казваме, е в изключително важен за неговото по-нататъчно развитие момент. Може би трябва да бъде по-силен в думите си, важен за неговото оцеляване, защото БНР в момента е в уникално благоприятната позиция да се възползва от промените в съвременната медийна среда, но и в опасност от упадък, ако не се преобрази достатъчно бързо. Като хора, които се занимават с радио, колегите ми от Българското национално радио сами разбират, че традиционното слушане на радио отстъпва с все по-сериозни темпове пред съвременните начини за достъп до информация и музика. Обществото става все по-претенциозно в избора си на източник на информация, времето за консумиране все по-кратко. На мода са социалните медии, подкасти, приложения за музика. И така, във времето на най-сериозната дигитална трансформация, радиото трябва да се умее да запази и изпълнява основната си функция на обществена медия, но също така и да отговори на предизвикателствата, които поставя аудиторията.
развитието на Българското национално радио. Аз го виждам така. То трябва да продължи не само с адекватно управление, ясна стратегия и модерно мислене в няколко важни насоки, а именно акцент върху Българското национално радио като създател на съдържание, на което може да си има доверие. Запазване на предимствата на радиото като източник на информация, но чрез трансформация и промяна с оглед на новите технологии. Справяне с финансовите предизвикателства, разширяване на аудиторията, привличане на младата публика, засилване на обратната връзка с слушателите, разпознаваемост на бранда, нещо, което ни липсва в последните години, чрез използването на различни маркетингови канали или силни общонационални каузи и кампании. Също така административна, редакционна, творческа реформа, актуализиране на програмни формати, за да може Българското национално радио да отговори на предизвикателствата, пред които е поставен общественият радиооператор. Желанието ми през следващите години БНР не само да се развива технологично, а и да продължи да изпълнява своята специална мисия, а именно да прави качествена журналистика и да бъде лидер в борбата за повече достоверност. Тук бих отбелязал борбата срещу фалшивите новини, които в сферата, може би, на интернет медиите набират все повече сила, за съжаление. Друг основен приоритет – културата. Не само ще показваме нашите и чуждите достижения в това направление, а ще участваме дейно и в създаването на многостойностен продукт. Обществената функция на БНР като културна институция е да образова аудиторията, налагайки стандарти на висота. Организация, управление на БНР, редакционна структура. Въпреки безспорните успехи, работещите в Българското национално радио са убедени, че можем да запазим лидерската си позиция единствено и само ако бъдат проведени съществени промени. Някои от тях включват подобряване на организацията на работа между отделните звена, преразглеждане на остарялата структура на предаванията в някои от програмите, концепция за развитието на музикалните състави, обучение за квалификация на служителите, засилване на дигиталното присъствие и по-осезаемо присъствие на слушателите. От анализа, който направих с част от колегите, става ясно, че Българското национално радио е далеч пред останалите медии по отношение на инвестиции в качествено оригинално съдържание. БНР продължава да бъде и най-предпочитаната медия от аудиторията, благодарение на професионалистите, които работят в нея. Не на последно място, радиото и медията, на която българите най-много вярват. Това се потвърждава и от годишния доклад, мисля, че за 2018 година, на Института за изследване на журналистиката Reuters към университета в Оксфорд. Стремглавото развитие на дигиталните технологии, навлечен на социалните мрежи, рязко повлияват на дневния ред на традиционните медии. Ако преди години коментарите на водещи политически фигури във Фейсбук не се взимаха под внимание, се чакаше те да се изкажат официално пред микрофона, то днес често социалните медии формират част от новинарския поток. Въпреки опитите за догонване, чрез усъвременяване на онлайн присъствието си, през последните години БНР все повече губи аудитория, и то най-вече сред младите хора. Според мен този процес трябва да бъде спрян. Развитието на радиото в дигиталната ера обаче няма да е самоцел, ще стъпи на подробен анализ и ясна стратегия за по-нататъчното позициониране на медията в онлайн пространството. Естествено, няма как да бъде зачеркнато постигнатото от сегашното или предишно ръководство в позитивен план, но целта е то да се усъвършенства и да се подобри. Анализа, който направихме за дигиталното присъствие, заедно с графични дизайнери и млади журналисти, показа, че произвежданото съдържание в момента в веб-вариант трябва да бъде по-привлекателно за така наречените активни потребители. Но едно от изискванията на съвременната аудитория за все по-селектирано съдържание можем да отговорим с създаването на серия от подкасти. Те могат да са както към съществуващите в момента предавания, така и тематични. Тази модерна форма на слушане може да е още една възможност за изява на много от професионалистите в Българското национално радио. Наложително е звуково ребрандиране на всички програми, още по-ясно профилиране, нови рубрики, недопускане на еднакви теми или събития от различните програми, като тук според мен въпросът е чисто организационен, а не толкова творчески. БНР като обществена медия ще продължи да изпълнява своите функции, да бъде гарант за достоверност на съдържанието, за разнообразие на гледните точки, да дава възможност да се чуе гласът на всички сегменти от българското общество, да отразява проблемите на уязвимите социални групи и хората в неравностойно положение. Когато говорим за организация и управление, на макро ниво, поне според мен, би трябвало да се оптимизира структурата, като част от съществуващите в момента дирекции да бъдат преобразувани в направление, където е възможно да бъдат променени изцяло.
самата управленска структура трябва да бъде намалена не само с цел икономия на средства, защото практиката показва, че много от дейностите и отговорностите в БНР в момента се дублират. На микрониво също ще се наложи оптимизиране на структурата, като ще се заложи на продуцентските съвети, които могат да изпълняват и функцията на редакционни колеги в момента, както и продуцентски направления, основните звена за производствената дейност в Българското национално радио. Дирекциите, произвеждащи чисто програмно съдържание, ще се преструктурират, като ще се създаде общ програмен център, който ще изгражда програмната политика на общественото радио. Една малко интересна идея, поне според мен, създаването на така наречената структура радиоомбудсман, който да се ангажира с решаването на обществени проблеми от различен характер, свързани с държавна администрация или общинска власт. Практиката показва, че често хората остават без отговор до момента, в който не се намесят медиите. И именно в този смисъл радиото може да бъде ценен помощник и обществен посредник. За самата структура, генерален директор, управителен съвет, обществен съвет, съвет на директорите, програмен директор, административен директор и така нататък дирекции според правилниците на Българското национално радио. Сред другите приоритети по отношение на организационната структура ще са продължаване на политиката за оптимизиране състава. В момента на щат са малко над 1300 служители. Ще бъде направен анализ какъв брой от тях предстои да се пенсионират и за колко от тези места следва да се наемат нови хора. Също така създаване на отдел за анализи и развитие с основна задача да следи актуалните тенденции в развитието на радиооператорите в Европа, новостите на медийния пазар, като ще дава предложения за подобряване на програмите. Създаване на механизъм за оценка на съдържанието на отделните предавания чрез средствата за социологическите изследвания. Към момента ние не знаем кое предаване как се приема от аудиторията, с изключение на данните от социолозите за слушаемостта по часове. Сред приоритетите ми ще е и развитието на човешките ресурси. Първата стъпка в тази насока ще е обособяването на направлението човешки ресурси в самостоятелна дирекция, която да се грижи за хората, а не само за администрирането на персонала, както е в момента. Без да инвестираме в обучение и квалификации на кадрите си, съвсем логично, хората, работещи в радиото, изостават в развитието на знанията си, а от това губи не само радиото, а и аудиторията. Програмни намерения и приоритети. Програмите на Българското национално радио годишно излъчват хиляди часове, оригинален стойностен продукт. Доверието на обществото към радиооператора е на най-високото си ниво. Затова допренесе естествено всяка една програма, всеки един ден. Пак се връщам на фалшивите новини във време, когато те са проблем. БНР продължава да поднася достоверна, актуална и всеохватна информация. Смятам обаче, че от гледна точка на обществената значимост програмите могат да бъдат дообогатени. За момента липсват предавания за хора в неравностойно положение, малцинствените групи, също така за различните религии. Тъй като виждам, че времето напредва, преминавам към програмите. Програма Хоризонт, информационно-музикалната програма, излъчва на живо близо 9000 часа годишно. Въпреки засилената конкуренция в последните години, Хоризонт продължава да е сред лидерите в радиоефира, както по обем на аудиторията, така и по доверие, което в общо европейски мащаб е феномен за обществено радио. Удържането на високите рейтингови позиции обаче става все по-трудно за Хоризонт, който се конкурира с основните телевизионни канали, особено в сутрешните часове, както и в съботно-неделния пояс, които доскоро се смятаха за силно радиовреме. Успешното внедряване на така нареченото продуцентско начало в Хоризонт е възможен модел за ръководене на програмата. В момента тя се ръководи от директор, на негово пряко подчинение са главен редактор, заместник главен редактор, отговорни редактори, старши редактори и така нататък по веригата. Музиката в последните няколко години нарастваща е тенденцията Хоризонт да губи слушатели и заради музиката. Положително е, че продължава да се увеличава делът на новата българска музика, която успешно се наложи с различните класации за български песни. Има доста резерви, лично на мен в предаванията и новините ми липсва присъствието на регионалните станции на Българското национално радио. Радиото разполага със сериозен ресурс от журналисти в 9 си регионални програми, които могат активно да участват в ежедневните предавания на Хоризонт. Преминавайки към Христо Ботев, единствената програма, която може да претендира за челното място в класацията на програмите с културна насоченост, информационния формат трябва да бъде доразвит в още повече култура, образование, наука, екология и европейски практики в сферата. Създаване на специални модули в рамките на програмата с новини от сферата на културата, създаване на събития и инициативи,
използване на богатия ресурс на Златния фонд, както и до развиване на тематиката с културен туризъм, образование, наука и връзката наука-бизнес. Радио България. Възстановяване на присъствието на Радио България в радиопрограмното пространство на БНР. Включването му като част от европейски мултимедиен проект и изграждане на мрежа за сътрудничество с партньорски организации. Подготовка към пълноформатно програмно присъствие на Радио България като обществен канал за разпространение на радио мултимедийни програми, които са предназначени за българските общности и за чуждестранна аудитория в приоритетни части на Балканите, Европа и света. Регионалните радиостанции, оптимизиране на големия щат в някои от регионалните радиостанции при осигуряване на допълнително финансиране. Една от колешна идея, може би, на всички генерални директори, откриване на, нова регионална станция. Аз съм погледнал към Велико Търново, защото мисля, че това като град, който е бил столица на България, би могъл да покрие част от липсващата ни аудитория в северната част на страната. Радио София. Преформатирането му с много музика, развлекателни предавания, спорт, трафик, информация, с много игри и награди за слушателите го превърнаха в успешен модел на AC Radio. Този тип радиоформат трябва да се запази, но и да се заложи на още повече регионална тематика. Бинар, нелинейната интернет платформа на Националното радио, се наложи в последните месеци като място за култура, даващо поле за изява на различни водещи българи у нас. Една неразработена ниша в медийното пространство, но с сериозен потенциал. Музикалните състави на Българското национално радио, програмен ресурс, който може да се използва много по-ефективно, търсене на възможност за сключване на договор с импресарска агенция за страната и за чужбина, която да осигурява заетост на съставите и музикантите. Месечен абонамент, също като идея за гледане от цял свят на концертите, по подобие на Берлинската филхармония. И не на последно място, нова продуцентска политика, именно продуциране на повече поп-рок, фанк, сол музика, която ще се използва в ефира на Българското национално радио. Една минута до края. Технологично развитие, благодаря. Оптимизация на техниката, въвеждане на нови инструменти за работа с мултимедийните платформи, на мобилните групи, които да осигуряват включване от всяко място в България, въвеждане на система за документооборот и управление на проекти по електронен път, финансиране, форми и механизми за контрол, аутсорсване на различни дейности там, където е възможно, след моите приоритети, намаляване на административните разходи, оптимизиране на излишни структури след анализ, изработване на система за кариерно развитие в Българското национално радио. И в заключение, личната ми мотивация за участие в този конкурс е належащата реформа в Общественото радио на България, намаляване на напрежение между отделните дирекции и звена, връщане на нормална обстановка за работа и производство на качествен продукт там, където липсва, възможностите за допълнително развитие на БНР, на нови мултимедийни платформи и любовта ми към радиото. Благодаря ви. Благодаря, господин Костов. Това, което не успяхте да кажете, предполагам, че ще бъде изяснено във въпросите на колегите. Госпожо Жотева, заповядайте да откриете сесията. Здравейте, аз откривам не за друго, защото съм с Б. И сме по азбучен ред. Но после ще се радуваме. Много амбициозна концепция, изключително подредена. Ще стигнат ли 3 години за нея? Ако трябва да се осланяме на сегашния опит, по-скоро не. По-скоро не, макар че от друга страна, ако започнеш да работиш от първия ден, в който имаш тази възможност, мисля, че дори да не е на 100%, ще стигнат за промени. А някой друг евентуално може да ги продължи след това. Разбирам. Административна пише тук редакционна и творческа реформа. Затова трябват пари. Горе-долу смятал ли си откъде? То още пари трябват. С тези, които имате, няма да стане. Това го знаем всички тук, където седим, нали? Затова сме тук. Реформата аз бих, тъй като предполагам, че има напрежение от синдикатите и част от работещите в Националното радио, всички говорим за реформа, всички говорим за някакво преструктуриране. Тя естествено няма да бъде направена на някакъв случайен принцип. Преди години мисля, че беше направен един доклад на Грант Тортън, едно независимо проучване на ситуацията в радиото, как тя може да бъде оптимизирана. Сега също мисля, че може да се направи подобен доклад, който да бъде съпоставен с предишния
и там, където се дублират нещата, да се работи в тази посока. За пари темата е доста интересна, с оглед на факта, че се говори за някакъв бъдещ дефицит. Мисля, че ще бъде много трудно, но пак ви казвам, смятам, че тези пари могат да бъдат осигурени по най-различни форми. В момента те липсват. В последните няколко години част от средствата, с които се допълваше бюджета, именно програми към министерства, различни участия в европроекти, по една или друга причина не се реализираха. Това доведе до намаляване на бюджета за издръжка на програмите и оттам се получи това разминаване. Сега мисля, че ако успеем да защитим добре тезата си пред финансовото министерство, биха могли да ни помогнат да го реализираме. Тоест, не разчитате само, няма да разчитате само на бюджета. Тук виждам, има изредени много форми за допълнителни средства. Те въобще приложими ли са? Ето, намаляване на административните разходи, аутсорсване на дейности, предотвратяване на дублирането на процеси, проследяване на задълженията и анализ, откъде идват най-големите разходи, това? Абсолютно да. Намаляване на административните разходи, оптимизиране на излишни структури, мисля, че може да бъде реализирано в рамките на до 3 месеца. Като човек, който съм близо 20 години, първо като част от Хоризонт, сега и в Радио София, мисля, че познавам доста добре структурата. Лично аз виждам къде има дублиране, лично аз виждам къде има резерви. Аутсорсването на дейностите също мисля, че е много добър вариант, защото без да изпадам, може би, в излишни подробности, имаме един голям щат, отдел комуникации и пиар в Българското национално радио, с всички заплати, допълнителни месечни възнаграждения и други възнаграждения, които могат да бъдат аутсорснати, защото на пазара в момента има голямо количество пиар агенции, могат срещу много по-малка сума като месечен абонамент да обслужват Българското национално радио. И не само, използвам пиара като първото нещо, което се сетих. Предотвратяване на дублирането на процеси и свързаните с това разходи. В последните години бяха намалени, няма какво да го крия, предполагам, че и вие сте го виждали. Случвало се хора от различните програми на Българското национално радио да отиват на едно и също събитие с 3 автомобила, 3 журналисти, които правят 3 различни репортажа за 3 различни програми. Мисля, че това трябва да престане напълно. Тоест някакъв общ нюзрум? Да, доколкото е възможно да се реализира, мисля, че може да стане. Разбирам. И последен въпрос, чисто професионален, за кореспондентската мрежа. Няма да спра да го питам. Аз самата съм била кореспондент и знам какво значи да имаш глас от място. Не се чуват много, нито от България, па за чужбина да не говорим. Има нещо такова. Съгласен съм с вас. Кореспондентската мрежа по места в България се използва именно заради проблема със създаването на фалшивите новини. Българското национално радио разчита на това, че има кореспондент или колективен кореспондент като регионална радиостанция, на които може да си има доверие, произвеждайки новината. Да, наистина, голяма част от кореспондентите ни не звучат в националните програми, но това мисля, че отново е проблем на организационно-творческата дейност, защото те много трудно намират място в самата програма като време. Преминаването към колективни кореспонденти на голяма част от регионалните радиостанции, там където имаме кореспондент, също стои като вариант. И на места, в които един кореспондент може да обслужва няколко населени места, също предстои да бъде направено. Колкото за чужбина, може би трябва да се направи приоритетно развитие на това къде трябва да остане кореспондент на Българското национално радио. В момента ние разполагаме с двама души на щат, единия в Москва, другия в Истанбул и смесена форма в Брюксел. Да. И да, аз също не ги чувам доста често по радиото.
Дано да ги чуваме по-често. Това е от мен. Благодаря. Благодаря. Благодаря, госпожо Жотева. Госпожо Димитрова, заповядайте. Аз преди да се насоча към конкретните въпроси по вашата концепция, смятам, че днес има няколко важни, големи, генерални въпроси за обществените медии, в частност за общественото радио. Бихте ли започнали, инициирали този разговор? Аз мисля, че имаше такъв опит в началото на тази година, но той спря, не знам защо. Става въпрос за големия разговор, как общественото радио да се превърне наистина в обществена медия. Обществото да го приема като такова. Това е тясно свързано и с модела на финансиране. Бихте ли инициирали такъв разговор за промяна модела на финансиране, тези трансфери от държавния бюджет? Другия важен въпрос е свързан с това как оценяваме изпълнението на обществената мисия. Как измерваме нуждите на обществото и всъщност как отчитаме пред обществото, че сме задоволили неговите нужди. Бих си позволила да ви помоля за един конкретен коментар на писмото, което получихме от синдикатите на БНР. Те настояват да бъде увеличена, да има увеличение на основната работна заплата и това да бъде отчетлив приоритет. После ще се включа и с още въпроси. Започвам с бюджета. Да, бих инициирал. Това е проблем за обществените медии в България, който стои в последните няколко години. За съжаление, на този етап решение 100% няма. Затова мисля, че със създаването на експертна група, експертен съвет, в която да участват всички хора ангажирани с проблема, защото това наистина си е проблем, могат да стигнат до един работещ модел. Дали ще бъде вързан, както е в някои европейски радиа, с процент от брутния вътрешен продукт. Дали ще бъде част от някаква данъчна политика. Дали ще бъде някаква система на съвместно смесено финансиране. Държава и обществени медии, което пък носи своите рискове, разбира се. Мисля, че варианти има доста, които могат да бъдат обсъдени и да бъде избран най-добрия вариант с участието на Съвета за електронни медии, с участието на почти всички хора от Българско национално радио и Българско национална телевизия, защото това са хората пряко ангажирани, не само ръководителите, с този процес. Как се измерва обществения интерес и дали отговаряме на обществения интерес? Трудно е да ви кажа как се измерва обществения интерес. Лично аз като човек, работещ в радиото, се надявам нещата, които правят всички колеги, да имат достатъчно интерес в обществото. Не винаги се получава. Няма и как винаги да се получи. Трудно е да се измери. Да, има някакъв отлив от това, което чета в интернет като коментари, като статии или в различни социални медии. И БНР и БНТ са, може би, едни от най-обругаваните медии. Не знам дали това е критерия, дали отговаряме на обществен интерес или не отговаряме на обществен интерес. Но нека не забравяме, че и Българско национално радио, ще говоря тук за радиото в случая, освен, че трябва да отговаря на обществен интерес, той има и друга функция за развиване на културата, за развиване на, нека го наречем, едно такова възпитание у младите, да се научат да слушат радио, да оценяват това, което предлага радиото, защото някакво се заблуждаваме, радиото все още си остава най-бързата медия, колкото и да има отлив при слушане на радиото. И безплатно. Това също е част от обществената мисия. Аз мисля, че има форми и механизми, по които може да се отчитат обществените нужди. Това са тези представителни, специализирани проучвания, които се правят на аудиторията преди вземането на програмни управленски решения, текущи и финални за оценката на обществото. Това са европейските препоръки. Смятате ли да поставите като приоритет все пак увеличаване на основната работна заплата? Смятате ли, че има някъде дисбаланси при трудовите възнаграждения в радиото в момента? Естествено, че има дисбаланс в различните програми, в различните звена. Тук аз няма да изпадам в
сблъсък между журналисти, техника, администрация и така нататък. Натрупвано е в годините този дисбаланс, може да се направи анализ, мисля, че има достатъчно резерви. Има една порочна за мен практика с хонорарите, които продължават да действат в Българското национално радио, чисто субективен фактор. Ако се премине към прехвърлянето на хонорарите към основното месечно възнаграждение, мисля, че там ще има възможност за увеличаване на доходите на хората под една или друга форма. Диференциацията, която може да се получи за това кой работи по-качествено, ще става след атестации, въвеждане на норми, правила, атестационни форми и ще бъде диференцирано с допълнителното материално стимулиране. Надявам се всичко това в един диалог с работещите. Естествено. Давате такава заявка в концепцията. Споменавате предавания за групи в неравностойно положение, също така разследващ журналистика като формат. Правили ли сте досега в своята работа такива предложения в Радио София? Мисля, че няма такова предаване. В Радио София... Къде я виждате? Защото според мен тя има огромно присъствие в регионалните радиа, които са близко до проблемите на хората по места и конкретни всъщност програмни намерения за тези групи в неравностойно положение, в коя програма, как позиционирани. Смятам, че това е много важна функция на общественото радио. Друго, което ми прави впечатление, може и да бъркам, давате една много добра, висока оценка на всичко постигнато до тук. Смятате, че цялата група на БНР е най-предпочитаното радио, макар че така данните не подкрепят това. По-скоро за програма Хоризонт дават изключително висока оценка на работата на професионалните екипи. Да, в радиото работят изключителни професионалисти. В същото време, обаче, аз виждам някакво противоречие и се опитвам да си го изясня. Говорите за неотложна редакционна творческа реформа, като предлагате и смяна на модела за радио, за програма Хоризонт, продуцентско начало. Какво налага това? Как ще го обосновете? Какъв ефект всъщност се търси? Говорите и за това да присъстват външни продуценти, което малко, да има възможност за външни продуценти в програма Хоризонт, което малко ме озадачава. Така, притеснява ли ви също така разликата в различните показатели, в слушаемостта, аудиторията при различните регионални радиа? Някои са така, стоят доста добре, те са лидери в регионите, при други рейтинга е почти нулев. Говорите също за Радио София. Вие в момента сте негов ръководител. Смятате да го насочите към младежката аудитория, доколкото разбирам. Колко е процента сега на младежката аудитория? Показателите на Радио София не са достатъчно добри. Как виждате там нещата в някакви реални времеви граници? И имате една така добре разработена концепция в детайли с конкретни срокове. Говорите за 6 месеца за Радио България, което аз оценявам изключително позитивно, но ще ви стигнат ли средствата или ще търсите целево финансиране за Радио България, защото винаги отговора на нашите въпроси за Радио България е, че няма пари, държавата не дава пари и то не може да се развива на този етап. Алтернатива ли ще бъде БНР на комерциалните и търговски медии? Или все пак ще търсите и конкуренция? Казвате развитие на новите платформи, което е много добре, а наложително е, това е бъдещето и няма как, но с оригинално съдържание. И как ще се разпредели ресурса? Притесняваме да не се получи едно количествено натрупване на наистина много програми, много голям обем от производство. В концепцията ви има почти всичко. При един се пак на този етап ограничен ресурс. Има ли ресурс дефицити и възнамерявате ли да правите съкращения? Приключвам с това. Благодаря ви. Само да кажа, че остават около 10 минути. За отговори. Да започна отзад напред, ако ми позволите.
какво означава съкращение. Аз съм написал и сме коментирали с колегите, че има възможност за оптимизиране. Това е една от точките, през която минах. За съжаление, Българското национално радио за момента е една от медиите с висока средна възраст. В част от програмите предстои пенсиониране на доста хора. И след анализ, който ще направим, ще стане ясно дали на техните места ще трябва да бъдат назначени нови хора. Това е един от вариантите. Минавайки към Радио България, пак отзад напред, мисля, че няма да има нужда от целево финансиране. Сред идеите, които имам, е развитие, и то наистина в следващите няколко месеца, в три основни етапа. Като първият е възстановяване на присъствието на Радио България в радиопрограмното пространство, чрез нови формати и структура на онлайн и кросмедийно разпространяване и предаване като подкаст. Именно там ще можем и това богато съдържание, което произвеждаме като радио, да го предоставим на нашите потребители, защото подкаст не мога да кажа слушатели. Тази първа стъпка не изисква допълнителни кадрови и финансови ресурси. Може да се постигне чрез леко оптимизиране на програмно-административни процеси, структура, уплътняване на творческия технологичен потенциал. Първият етап може да се осъществи, както казах, в рамките на до 3 месеца от началото на мандата. Вторият етап е включване на Радио България като част от европейски мултимедиен проект и изграждане на мрежа за сътрудничество с партньорски радиостанции за предоставяне на обективна, балансирана и високо професионална информация за България на различни ефирни и онлайн платформи и социални мрежи. Тук може би трябва да засегне и темата за хибридните войни, които се водят в интернет. Мисля, че Радио България може да изпълнява тази функция в, не казваме голяма дума, но в следващите няколко месеца, до края на годината. Ще трябват хора, но мисля, че разполагаме с такива, които са силни за работа в мултимедийната среда, именно управление на социалните мрежи, мониторинг, дигитален маркетинг и не на последно място като третия етап, подготовка към едно пълноформатно програмно присъствие на Радио България като обществен канал за разпространение на радио и мултимедийни програми, предназначени за българските общности и за чуждестранна аудитория в приоритетни части на Балканите, Европа и света. Прави се експертна оценка и предложение за развитие на Радио България да стане многоезична, мултимедийна и многоканална програма, която да стане основа за широко, открито, експертно и политическо обсъждане и утвърждаване на една стратегия, която можем да направим заедно с вас за развитие изобщо на Радио България. Чисто технологично, предполагам, знаете, имаме един предавател във Видин на средни вълни, който може да бъде използван в различни части от денонощието за излъчване към българските общности зад граница, бесарабските българи, банатските българи, тези, които са в пограничните райони между България и Сърбия. Нямате намерение да спирате този предавател? Не. Това беше важно. На другите въпроси, извън Радио. Радио София, младежка програма. Да ви кажа честно, последните 3 години се борим да привлечем младежка аудитория, но може би трябва да тръгнем от там. Какво означава младежка аудитория? Коя е младежката аудитория и дали тя изобщо има желанието да слуша традиционно радио? Именно за това в последните няколко години, последните 3 години, именно в Радио София заложихме на много силно развитие на социалните ни, на профилите в социалните ни мрежи. А именно Facebook, Instagram, присъстваме на много места с видео, реализираме доста инициативи, изнесени извън радиото. 2 или 3 пъти в тези 3 години организирахме сериозни концерти за деца. Мога ли само да се вмъкна? Смятате ли за грешка премахването на собствените новини в Радио София? И доколко присъстват и публицистични предавания? Собствените новини в Радио София не са премахнати. Не са ли премахнати? Не. Да, срещна го в концепцията на друг кандидат. Да, собствените новини не са, важно не е, са премахнати. Може би имате предвид преди 3 години, когато имаше практика на всеки кръгъл час да има новини в Радио София, които би повтаряха тези на хоризонт от 1 час по-рано. Може би. Да. Да, в което аз не намирам абсолютно никакъв смисъл да взимаш новините от хоризонт, които вече са минали по хоризонт, и да имаш хора, които да ги четат 1 час по-късно. Имаме регионални новини, които са само за София и региона. 5 минути за отговор ли? Приключите. Външните продуценти. Да. Може би въпросът е свързан с
участието им в обществените оператори, но ние по закон за радио и телевизия имаме 10% от програмата, която трябва да отделяме за външни или съвместни продукции. И вероятно БНР го прави и сега. Не в тази степен. Не, в пълните 10%. Аудиторията при различните регионални радиостанции съвсем логично е, ако трябва да говорим за аудиторията на Радио София, ние работим на пазар с около 30 радиа в София и региона. Самото лутане в последните 10-11 години, какъв точно да бъде формата на Радио София, ни поставя в една много неизгодна позиция. Дали ще се борим за младежката аудитория, дали ще се борим за конкуренция с звучащите AC радиа, или ще залагаме на регионалната тематика. В различните години работещите малко или много бяха объркани от това нещо. Колкото до регионите, там имаме силни регионални центрове, но пак е свързано и с покритието, и с основната конкуренция в региона. Аз предполагам, че говорите за Видин, една от най-високите аудитории, Шумен също така. Разследваща журналистика. Освен по регионалните радиостанции, мисля, че тя за момента липсва в Хоризонт, въпреки някои плахи опити. В Радио София мога да ви кажа, че има подобие на разследваща журналистика или по-скоро нещо средно между подобието на журналистика и радиоомбудсмана. Получаваме все повече сигнали от слушатели, най-вече чрез социални мрежи, и реагираме на техните сигнали. До момента мисля, че над 90% имаме някакво положително развитие на всички тези неща. Изпуснах ли? Хората в неравностойно положение. В момента няма такова предаване. Трудно за реализация, но по Българско национално радио е една от медиите, в които имаме осигурен достъп за хора в неравностойно положение. В Радио София работи един такъв човек, справя се отлично, достатъчно добре натоварен. Преди време мисля, че имаше съобщение от Социалното министерство за специална програма за хора в неравностойно положение, които могат да бъдат внедрени на работа в държавни администрации. Мисля да работим в тази насока, за да бъдат осигурени нови работни места за хора в такова неравностойно положение. Но те трябва да присъстват и в програмата. Има го като изискване. Мисля, че самото им присъствие в началото като работа, в един следващ етап ще можем да говорим и за предаване, проблеми и така нататък. В Радио София имаме едно такова предаване. Това заедно с агенцията Бежанците и ООН. Около 6 месеца разказвахме различни истории на бежанци. Интеграцията им, начините за оцеляване, справяне. Благодаря ви, господин Костов, за отговорите. Благодаря. Успяхте да се вместите във времето. Господин Атанасов, заповядайте. Благодаря ви, госпожо председател, уважаеми дами и господа, уважаеми господин Костов. Ще припомня, че преди 3 години първият кандидат по ред стана и първи в класирането. Това не искам да правя внушения, но вашата концепция наистина е добра. Още повече, че се явявате за втори път, поне откакто аз съм в регулатора, който подсказва, че имате и опит и знаете какво би срещнало подкрепа от регулатора и какво не би се харесало. Затова ще спре вниманието ви само върху няколко детайла, важни според мен. Правим впечатление на страница 7 от концепцията, където говорите за плурализма. Амбицията ви е да има плурализъм на мненията, не само в политическите предавания, но и в предавания с друг характер, който аз подкрепям. Наистина, член 6, алинея 3, точка 6 от Закона за радиото и телевизията задължава БНР да дава различни гледни точки в актуално-публицистичните предавания с икономическа и политическа тема. Но това е буквата на закона. Общественото радио би трябвало да улави духа на закона и смятам, че вие сте направили това на страница 7 и срещам моята подкрепа. Същевременно виждам, че когато става дума за обществения съвет, казвате, че ще включите в него аполитични хора. Сега, да бъдеш аполитичен при тоталитаризма,
малко повече фантазия можеш да минеш за бунтар срещу системата, но да бъдеш аполитичен при демокрацията едва ли е повод за гордост. По-скоро би трябвало да търси баланс на различните виждания на членовете на Обществения съвет, за да не се получи ситуацията с така наречения Обществен съвет на БНТ. Наричам го, казвам, че той е така наречен, защото всички там са от дясното пространство. Тоест въпросът не е да са аполитични, а да намерите разумния баланс, така че Общественият съвет да бъде на два крака, а не само на един, както е в националната телевизия. И още нещо, ако позволите. И вашата амбиция е да направите по-кратки говорните модули. Но един от следващите кандидати, ваш конкурент, дава пример с австрийското обществено радио, което има обхват седмично 84% от населението при 17,7% на БНР. И същото австрийско обществено радио обхваща 76% от малата аудитория при 2,8% от БНР. И то при положение, че съотношението говор-музика в австрийското обществено радио е 3:1. Вие имате амбицията да направите по-кратки говорните модули, но не е ли това една заблуда? Не е ли по-нормално в общественото радио да има по-дълги говорни модули, тъй като който иска да слуша музика, ще си включи някои от многобройните музикални радиостанции и там ще насочи вниманието си, докато в общественото радио, като че ли слушателят иска да чуе нещо, а не толкова да се забавлява. Въпреки, че това е една от функциите на... Това е част от обществената мисия, именно забавлението. Особено като прочетах, че вие си давате сметка, че това ще събуди известна съпротива в работещите. Това е разбираемо, но вие се опитвате да направите норматив за дължина и да осъществите контрол върху спазването на този норматив чрез допълнителното материално стимулиране. Та въпросът ми е, имате ли някакви научни изследвания на база, на които да твърдите, че да, предпочитанията са към по-кратки говорни модули, или това е, този извод правите на базата на някакви емпирични впечатления, които те пак, съгласете се, в немалка степен са субективни. Дали това не е една заблуда наистина? Ще трябва да бъдат по-кратки говорните модули. Благодаря ви. Благодаря и аз. Мога ли да ви дам един пример? Скоро четах един анализ на сутрешните блокове на Българското национално радио. И анализатора, който беше натоварен с тази задача, беше записал едно много интересно приложение, едно изречение. За пръв път чувам, цитирам, поканеният за гост в предаването преди всички на Хоризонт да се извинява на водещата, че е прекъсва, за да може да се изкаже по темата, по която е поканен. Дължината на говорните модули има изследвания, мисля, че и вие ги знаете, че човек изключва да слуша някъде между третата и петата минута. Така че едно интервю или един репортаж дали ще продължи 20 минути, ако той може да бъде синтезиран в много по-кратка степен и да извадиш най-важното от него, може да го направиш доста кратко. Пример за това са новините на Хоризонт, на Българското национално радио, в които се е случвало 8 участници по дадена тема да бъдат събрани в минута и половина. Но за това се изисква сериозно майсторство. Всеки със своята защитна позиция. Нямам логично обяснение защо говорните модули в австрийското радио, които са по-дълги, 3:1, носят повече аудитория. Може би е специфика на слушателите, специфика на държавата. Защото се слушат от австрийци, вероятно. Предполагам обаче, че и на вас ви се е случило, ако слушате едно дълго 20-минутно интервю, по някое време да спрете да го слушате. Добре. Благодаря. За Обществения съвет. Като казвам аполитични фигури, имам предвид точно бягането от... Това в него да влязат хора, които са свързани с партии.
По-скоро ще се търсят граждански организации, представители на граждански организации, хора, които могат да изразяват мнението си по дадени теми. Така ще се върна и към обществен интерес, дали отговаряме на него. Ще имаме пряк отговор от тези представители в Обществения съвет. Благодаря. Изчерпиха ли се въпросите, господин Атанасов? Благодаря, госпожо Аленова, заповядайте. Стрима е спрял много. Няма интернет в цялата сграда. Стрима е пуснат през 4G вече. Разбирам, но сами разбирате, че има време, за което трябва да следим, защото има равнопоставеност между кандидатите. Госпожо Аленова, заповядайте. Да, благодаря, госпожо Владимирова. Господин Костов, да ви благодаря за това участие в конкурса. Спомням си много добре вашето участие преди 3 години. Приемам тази повторност, дори като вид смелост, професионализъм, коректност към вашата работа. И бих отчела дори това, че проличава натрупания мениджърски опит през годините, който вие се постарахте да имате. Възможно част от въпросите да повторят тези от колегите. Аз ще ги задам с моя нюанс. Всички концепции, разбира се, говорят за една реформа и това сигурно е нормално. Вие обаче говорите почти за оцеляване. Искам да зная как виждате цялата тази промяна, административна, технологична, програмна, как би се осъществила тя, обаче без да нарушите този баланс, което за мен е изключително важно, като баланс е както по отношение на работещите в медията, така и по отношение на аудиторията, която очаква от обществената медия един малко по-различен медиен продукт. Втория ми въпрос е свързан с финансите. Как оценявате сегашното финансово състояние на Българското национално радио? Как ще осигурите достатъчно финансиране? На последния отчет на радиото стана ясно, че финансовия дефицит е около 2 милиона. И въобще считате ли, че бюджета, който има Българското национално радио, е достатъчен, за да се прави качествена програма? И че сегашното качество на програмата е адекватно на размера на бюджета? В своята концепция вие поставяте акцент върху привличането на младата аудитория. Вие също сте млад. Говорите за акцент между 16 и 30, като сега акцентът е 60-69. Като трябва да имаме предвид, че въобще не се изследва аудиторията над 69. Казахте, че този процес трябва да бъде спрян. Как го виждате във времето? Какъв ангажимент във времето поемате. Тъй като вие сте популярен спортен журналист, така започнала вашата кариера, сигурна съм, че част от сърцето ви винаги ще остане там. В каква степен спорта би бил популярен като тема в програмите на Българското национално радио? Има ли място такъв тип информация, коментари, анализи? И как може да върнете слушателите, които вече отстъпихте години наред при отразяването на футболни срещи. За мен е важно да разбера дали вие знаете какъв е рейтингът, но не на Българското национално радио. Знаете отношението ми по отношение на тази фраза. Интересува ме рейтингът за програма Хоризонт за месец май, или за месец април, рейтингът на Христо Ботев за месец май или април и рейтингът на София за май и април. За мен е важна темата за Радио България. Благодаря ви, че застъпвате в своята концепция. Ще се опитам там да не се повтарям. Колегите се ангажираха с това.
И последният ми въпрос е как вие виждате в своите взаимоотношения с регулатора на обществения доставчик, Съвета за електронни медии. Благодаря ви. Благодаря и аз. Ще ми трябва малко време, за да ви отговоря точно с цифри за аудиторията последните няколко месеца. Пак ще позволя да започна. Ако вие знаете рейтингът на Хоризонт и Христо Ботев за януари, аз ще приема и тази цифра. Не е необходимо да е нещо актуално. Благодаря. Въпросът за работата, евентуалната ни бъдеща работа с Съвета за електронни медии, ще работя в съответствие с евентуален договор за управление, който смятам за рамка на едни официални и професионални отношения, а и при спазване на закона за радио и телевизия. Мисля, че това са и в диалог, не на последно място. Ако трябва да говорим за аудитория, започвам с Радио София. С променлив успех в последните няколко месеца по различни критерии се появява различен рейтинг и пазарен дял. И това, което мен обаче повече ме радва, е измерването на слушаните минути на ден на дадена програма на Националното радио, което мисля, че е по-скоро качествения показател, отколкото количествения. При Радио София е от 0 до 0,2, 0,5 в зависимост от месеците. И пазарен дял, и аудитория. Но тук пак се връщам на конкуренцията и конкурентната среда, в която работи Радио София. И много трудно този пасив, натрупан през годините, ще бъде наваксан. Вие, разбирам, за да не отива отговора на въпроса в посока, която е крайно професионална. Мен ме интересува дали знаете рейтинга на радиото. Това е. Ако не знаете, ми кажете, че не знаете. Ако не, аз в тази дълбочина ще си задавам времето и минутите. Знам го, да. Добре, благодарим. Давайте нататък по въпросите. Говорихме за баланса в отношенията. Спорт. Популярен. Има ли място в програмата, коментари, анализи? Смятам, че в последните години с това, че отделихме едни средства за получаване на правата за футболни срещи в България, спортната редакция на Българското национално радио успя да навакса едно изоставане, което имаше в едни години назад, 5-6 може би, когато не предавахме мачовете от вътрешното първенство. Място дали има в програмата? Като човек минал през редакцията, Спорт на Българското национално радио, мисля, че има доста сериозно място в програмата. Дали има своите резерви? Естествено, като всяка една друга структура, има своите резерви. Като конкуренция с останалите медии, мисля, че позагубихме доста всички радиа за сметка на телевизиите, които предават абсолютно всички спортни събития. И нещо, което все още продължава да предизвика някакъв интерес, стига да е добър коментатор, са футболните срещи и на националния отбор, и на тези от вътрешното ни първенство. Коментари и анализи, обратен диалог с слушателите има, всекидневно предаване, в което тези неща стават. Спорт и музика, колкото и да е познато в годините, се осъвременява почти всеки сезон с нови теми, обръща се внимание на нетрадиционни спортове, тези, които са по-интересни за младите. Говоря за оцеляване на радиото като радио в частта, поне според мен, че се губи вече начинът, по който се слуша радио в последните години. Младите хора определено не слушат радио, те разчитат единствено и само на това да се информират кратко, точно и синтезирано чрез онлайн среда. Не случайно в мобилните телефони вече няма аналогово радио. Всичко е на излъчване дали през плеер, който ние имаме, дали през плеер на самата програма, която излъчва. И затова казвам оцеляване. Затова казвам, че трябва да има реформа именно в тази насока. Ако хората в Българското национално радио си мислят, че радиото има още много голямо бъдеще като медия, може би ще ви се стори крайно, но аз виждам края на радиото между 7 и 10 години като аналогово радио. Защото просто поколението, което идва,
няма да слуша радио, а тези 60-69 естествения ход на живота ще намалят там слушателите в този възрастов сегмент. Административна, програмна, техническа реформа, анализ, работа с... Говоря само за баланс на следващият генерален директор. Това във всички случаи му предстои. Говорим за баланса, който трябва да се осъществи за едни плавни взаимоотношения, както с работещите, така и с аудиторията, защото и вашата аудитория е по-специфична, по-консервативна и очаква от вас и такова поведение. Аз мисля, че при аудиторията няма да се отрази толкова бързо. Баланса ще бъде постигнат с много разговори, много преговори, много анализи и все си мисля, че хората са достатъчно адекватни на променящата се медийна среда, работещите в радиото имам предвид, за да можем да седнем да водим един диалог и да постигнем баланс. Защото и те ще бъдат доволни от това, което ще се получи като продукт. Не само като финанси, а и като продукт. За мен това дори е по-важно от финансите. Финанси. Преразглеждане на част от разходите, които се правят. Преразглеждане на част от поръчките, които евентуално вървят в момента. Преразглеждане на всички договори, които са сключени. Ако трябва да преминем през предавателя във Видин, който вече засегнахме, на пълна мощност той струва страшно много на Българското национално радио. Там може да се търси вариант в тъмната част на денонощието да не излъчва, за да се спестят евентуално някакви средства, но те според мен не би трябвало да бъдат разхвърлени върху останалите УКВ предаватели, за да се дигне мощността им в страната. Имаме, сега не знам дали да изпаднам в подробности, защото с тази война, която се разрази по медиите между различните кандидати в последните седмици, но имаме договори, които поне според мен не са в полза на радиото. Така че мисля, че има доста неща и доста места, от които след анализ и разглеждане може да се... осигурят едни пари. Не на последно място, предполагам, че още не сме засегнали, но темата е мюзикалтор. Аз искам да я засегна. Българско национално радио, предполагам, знаете, е продуцент. Или хората, които не знаят, го научават сега, продуцент. Продуцент, обаче в последно време ние нямаме почти никаква продукция. И в този ред на мисли, сред идеите ми е да се организират... нека го наречем условно конкурси под една или друга форма за български групи, български автори, които ще отстъпят правата си на БНР и тяхната продукция ще бъде използвана в програмите на Националното радио. Младите, 16-30, аз предпочитам да говорим за активни потребители, не за младите. Защото това, което ние в Радио София сме си правили като самооценка и обратна връзка с потребителите в интернет, информацията, която се предоставя и е нужна на хората е сервис, трафик, новини, качествена музика и спорт. Това ги интересува синтезирано, бързо. И култура, разбира се. Между другото, част от анализите, които се правят на база посещения на сайта или пък Facebook профила, най-много се интересуват от здравеопазване, образование и култура като теми. Потребителите. Госпожо Елена, изчерпани са въпроси. Так, да се надявам. Благодарим. Радио България? Радио България, да, просто аз чух какво отговорихте на колегите. Не искам да се замислям да говорим за пари. Имате лицензия, имате достатъчно финансиране, така че съм удовлетворена това, което говорите на колегите. Ако искате да ми кажете още нещо, разбира се, с удоволствие, това е моя тема и изключително важна за мен. Не, може би най-важното е това, което отбелязвах, че
спокойно може да се реализират неща положителни в рамките на 3 до 6 месеца без изискването на финансови средства допълнително. И аз така мисля. Благодаря, госпожа Еленова. Господин Костов, тъй като вие отворихте въпроса за тази медийна война, аз разбира се не мога да бъда безучастна. Всички сме свидетели на безпрецедентен натиск върху Съвета за електронни медии, който намирам за недопустим. И смятам, че Българското национално радио заслужава да спечели, за, казвам го в кавички, свой генерален директор, човек достоен, компетентен и професионалист, а не някой да си извоюва служебна победа по този нерегламентиран, най-меката дума, която бих могла да кажа, начин. Изключителни професионалисти, изключителни журналисти работят в Българското национално радио. Това не е само мое мнение. Това показват и рейтингите, това показват и резултатите, това показва и високия процент доверие. И затова аз призовавам колегите да, въпреки че не е приятно, до нас достигат всякакви слухове, четем тези публикации, анонимни, разбира се, обвинявани сме за неща, които не са в нашите правомощия. Ние няма да надскочим нашите правомощия, но именно в тях е да изберем генералния директор на радиото и казвам не да назначим, а да изберем, защото това е избор, който трябва да бъде аргументиран, как след като всички чуят кандидатите и техните концепции. Имам въпрос, който е свързан с това. Вие завършихте така връщане на нормалната обстановка за работа и производство на качествен продукт. Тъй като вие сте част от настоящото ръководство на радиото, кое е ненормално в обстановката? Защото знаете, че Съвета за електронни медии е доста чувствителен, когато се заговори за това, че в радиото има, позволявам си да използвам думата, която вие сте ползвали във вашата концепция, ненормална обстановка. Изнервени са колегите. Изнервени са, лично аз го виждам в различните програми, неудовлетворени на места, не всички съгласни с политиката, която се води в момента, и това се отразява. Предполагам, че част от работещите присъстват тук, могат и да го потвърдят, ако желаят. Нормална, знаете ли, аз познавам Българското национално радио от около 20 години, и атмосферата доста се промени. И атмосферата се промени в изнервене и в отношенията между хората. На мен това ми прави впечатление, то лошо впечатление. И това имам предвид с нормално. Има хора, които са били приятели цял живот или работят заедно, не се поздравяват. И вие считате, че ако бъдете избран, бихте могли да промените това? Смея да твърдя, че аз имам диалог с всичките 1364 човека в радиото. Ще видим. Имам два съвсем конкретни въпроса, които до голяма степен вече бяха засегнати. Първо, може ли да ми кажете каква е вашата конкретна визия за обществената мисия на радиото? Защото за да задоволим обществения интерес, за да си свърши националната медия работата, тя трябва да е наясно каква е нейната обществена мисия. Нуждае ли се от промяна обществената мисия на радиото, така както е формулирана в момента в Закона за радио и телевизия? И да, и не. И да, и не. Пак ще позволя да се върна в част от предишните си отговори. Лично мен ме изненадва това от какво се интересуват хората. А именно култура, образование, здравеопазване. Не мисля, че на моменти успяваме да изпълним тези интереси на обществото. От друга страна, отрезайки политическите събития в страната, мисля, че професионалистите, които работят в БНР, се справят с тази задача. Обществената функция, да, минавайки през темата за плурализма на мненията, който на моменти липсва, ще се опитам да бъде възстановен, върнат. Минавайки през съставите, минавайки през продукцията, която прави Националното радио,
в много голяма степен, поне според мен, отговаря на обществен интерес. Но винаги и на обществената мисия. Но винаги има нещо, което може да бъде подобрено. Съвсем конкретен е въпрос. Аз ще го задам към абсолютно всички кандидати в двете процедури. Смятате ли, че обществената мисия трябва да е обвързана с модела на финансиране по-конкретно? Дори да навлезем в конкретика, кои предавания отговарят на обществената мисия, кои не отговарят? Въпросът ми е съвсем конкретен. Така както в момента е формулирана обществената мисия, приемлива ли е за вас в случай, че бъдете избран за генерален директор? Не. Тоест, вие бихте търсили разговор за промяна на обществената мисия, абсолютно, на обществената медия? Да. Какво е вашето конкретно виждане за модела на финансиране? Кой е справедливия модел на финансиране, така че радиото да бъде обществена медия, а не държавна? Аз не мисля, че радиото в момента е държавна медия. Аз също така не мисля и искам тази дума просто да изчезне от речника, когато говорим и за двете медии. Но доста често се споменава. Да, БНР и БНТ под една или друга форма се издържат от парите на данъкоплатците, но никога не бих казал, че това са държавните медии. Ако е имало такъв период преди години, да, сега мисля, че малко или много и БНТ, и БНР са алтернатива на частните, ще използвам малко по-силна дума, на моменти зависими финансово медии. Все още БНР и БНТ дават възможност за някакъв плурализъм. Начинът на финансиране, не съм чак толкова силен финансист, но мисля, че има много работещи модели и не виждам нищо лошо в това някой от тях да бъде внедрен. Кой е най-близък до вас? Кой е най-близък до мен? Модел на финансиране на BBC. Може би. Модела, мисля, че на финансиране Македония или, ако не се лъжа, част от брутния вътрешен продукт, като процент. Именно за това смятам, че трябва да седне, да се търси диалог хора, които разбират много повече от финанси, да поговорят по тази тема и да се стигне до един консенсус. Да се избере най-добрия вариант. Много или малко е бюджета на Националното радио в момента? Такъв какъвто е. Гледам колегите. Вие гледате колегите, аз гледам вас. Да кажем, с леки корекции към повишаване ще бъде достатъчен. Може да се търси, има форми за дофинансиране, въпреки ограниченията, които имаме по закон. Но мисля, че да. Вие бихте ли се ангажирали пред нас, ако бъдете избран за генерален директор, да направите коректен, точен и обективен анализ на администрирането на радиото, на програмната част на радиото, на журналистическия труд, който да отговори в крайна сметка на въпроса за справедливото заплащане на хората, работещи в Българското национално радио? Ангажирам се, разбира се. И да бъде представен публично. Да, няма нищо против. Добре, благодаря. Това бяха моите въпроси. Колеги, предлагам да дадем думата, ако има журналисти от Българското национално радио, които имат желание да зададат въпроси към кандидата. Има ли? 5 минути. Господин Костов, вие споменахте за Радио България, така много интересна и обещаваща идея. Може ли да се представите за протокола? Да, казвам се Дарина Григорова, работи в Радио България. Така, исках да ви попитам, защото вие казахте, че няма да се налагат кадрови промени в Радио България. Как мислите това да стане при положение, че в Радио България на практика има 3 репортери? Освен това, преди малко вие казахте също, че има припокриване на съдържанието с останалите програми. Смея да твърдя, че в Радио България съдържанието е коренно различно от това, което е в Христо Ботев и в Хоризонт.
И нашия интерес, нашия ъгъл на виждане на всичките тези проблеми, които се разглеждат, е по-различен, защото го представяме по съвсем различен начин за чужбина и за аудиторията в чужбина. Тоест, ние обясняваме неща, които не се обясняват в останалите програми. Това е. И въпросът ми е точно този. Как мислите да разрешите тази кадрова политика? Така, като говорим за кадрова политика, не говорим за намаляване, а говорим за евентуално увеличаване на хората, работещи в Радио България. Самата вие знаете, че в Радио София работят част от работилите преди в Радио България, млади хора, които се... Ние обучихме на практика. Моля? Ние обучихме на практика. Те дойдоха обучени. Добре, обучили. Така че смятам, че има достатъчно ресурси в радиото като кадрови потенциал, които да бъдат пренасочени към Радио България, за да бъде увеличена числеността. Аз съм си направил труда да си изваря Радио България от началото, колко били сте, 15 човека? Да, бяхме 8 човека. Интернет звеното. Интернет звеното. Да. А иначе в създаващите продукция бяхме 8 човека репортери. Така или иначе 7 човека са напуснали, двама са пенсионирани. И освен това, българска програма я няма. Българската редакция, която правеше специализирани предавания за българската диаспора. 10 езика, 5 човека, ако правилно имам информация за ситуацията. Аз мисля, че засегнахме доста Радио България. Самата вие разбирате, че начинът на работа на някои колеги, които взимат и правят преводни материали, вече не събужда чак толкова интерес. Тук говорим за популяризирането на българското, на България, на българщината и не на последно място, една от основните функции, един от основните приоритети е именно продукта, който ще бъде насочен към българските общности зад граница. Които... И чужденците. Не, които нямат информация също. След един анализ ние трябва да преценим на къде да бъдат насочени усилията на Радио България. Дали ще се търси битка в тази хибридна война, дали ще се търси пропаганда, дали ще се търси предоставяне на възможности за чужденците, за интересни дестинации в България, интересни културни събития, които те могат да посетят, които се провеждат в България. Мисля, че има много резерви, които могат да бъдат решени за Радио България. Знам, че това е тема болна, един неуспешен опит за закриване. Тук говорим за развиване, не на закриване. Това е моята концепция. Благодаря. И също, извинявайте, още един въпрос за музикалните състави. Вие казахте да бъде използвана продукцията, защото до сега знаем, че те нямат кой знае какви участия. И също буди недоумение факта, че музикалните състави нямат никакво присъствие в Пловдив, Европейска столица на културата. Според мен това е чисто въпрос на менажиране на музикалните състави. А не това, че някой не ги е поканил или не е искал да ги покани. Според мен това е един от най-добрите оркестри в България, всичките ни оркестри. Всичките състави, да. Така че минус за Европейската култура, столица на културата в Пловдив е, че нашия симфоничен оркестър или някои от другите оркестри не участва. Но всичко е въпрос на менажиране, всичко е въпрос на импресарио, който може да се ангажира с този процес. И не на последно място, продукция, която да произвеждат нашите състави. А такава липсва. Това е целта на музикална къща. Да. Благодаря ви. Благодаря. Има ли още колеги от БНР? Заповядайте. Добър ден. Николай Петров съм от Ред колегията на Хоризонт. Господин Костов, имам въпрос за конкретна ситуация. Представяме си, че искаме да привлечем в програма Хоризонт качествен колега, журналист от друга медия и вие трябва да проведете разговора с него като наричан за краткост работодател. Какво ще му обещаете, с какво ще го привлечете, за да дойде той на работа в програма Хоризонт, а да не отиде в някоя от големите телевизии или да не избере друг път на развитие? Съвсем конкретна ситуация. Благодаря ви.
Определено на този етап не бих му обещал някакво финансово възнаграждение, което ще получава в някои от вашите телевизии. Самият ти мисля, че го разбираш и го знаеш. Какво бих му обещал? Бих му обещал свобода и възможност за развитие. Във всяко едно отношение. Тоест, смятате, че това е достатъчно, за да бъде привлечен журналист с опит в Българското национално радио, специално за програма Хоризонт говоря. Извинявам се, но тъй като съм част от тази програма и мисля, че мога да си позволя да задам по-конкретен въпрос. Мисля, че да, и би го финансовите мотивирал... измерения, може би, няма. Ще бъде направен компромис с тях, но за сметка на другото, очаквате, че в момента, ще бъде прието. В момента ти самия знаеш за разликата в заплащането между общественото радио и частните радиа или телевизии и така нататък. Да. Мотивация, ако може да бъде мотивиран. Тук в тази зала има един такъв пример. Това е Мартен, който работеше на друго място за повече пари, но мотивацията, разговорите и свободата, която получи, мисля, че го убедиха да дойде в Радио София. Така че, мисля, че важи и за останалите програми. Можем да бъдем конкурентно способни в единия и в другия аспект, според вас. Да. Благодаря. Добър ден. Дарина Маринова Анастасова се казвам. Председател съм на Дружеството на Съюза на българските журналисти в програма Христо Ботев. Водещ съм на предаването Арт Ефир по програма Христо Ботев и съм дънакоплатец. Господин Костов, нямаше да ви задам въпрос в тази посока и аз като колегите по деликатен културен начин щях да попитам за парите и заплатите, но вашето изложение ме принуждава да задам въпроса по друг начин. И той да не е за пари. Кога ще започне и ще се разработи и вие в състояние ли сте да обещаете такова нещо на стратегия за популяризирането, специално не казвам рекламата, на програма Христо Ботев и на предаванията и продукцията в нея. Защото в такъв случай, ако хората знаеха какво се случва по тази програма, щяха като вас да научават по-бързо, че предавания за хора в неравностойно положение в Българското национално радио има. И те са по програма Христо Ботев. Искам да ви кажа, това е от направлението знание, нещо повече. Има и конкурси, свързани с хора в неравностойно положение, свързани с култура и образование. Но това, което искам да попитам и което много тревожи колегите ми от програмата за култура и образование, тъй като те при предложение за кратки говорни модули практически биват вкарани в една схема, която пречи на тяхната работа така, че да отговаря на обществения интерес. Пряк пример ви давам. Няма как в 3 минути да говориш за поезия или за книгата на Цицерон и просто примерът е конкретен. Просто не мога да си представя кой в 3 минути в програма Знание, например, в предаването ще успее да представи гостите си с всички титли и с заглавията на техните книги. Струва ми се, че ние търсим слушаемост и рейтинг, обаче това не винаги е със знак за равенство с обществения интерес. И ако обществения интерес, ние така си го представяме, че предполага ние да го забавляваме само, а да не му позволяваме да се замисли, да се вслуша и да се задълбочи в темата, тогава кратките формати са тези формати. Но смятам, че автоматичното вкарване в обществената медия на едни практики за кратки формати от частните практики пречи, бих казала, вреди и подменя съдържанието на обществената медия за култура и образование. Благодаря ви. Вие какво бихте направили в тази посока? 5 минути до края на общото време въпроси и отговори.
3 до 5 минути, аз така не, че съм превърженик на кратките модули и мисля, че да, примерът, който давахте, беше много точен. Извинявам се за грешката, в момента, в който говорихме за предаването за хора в неравностойно положение, сетих, че има такова програма Христо Ботев. Говорим предимно за информационните програми за ограничаване на тези модули. В културата, дали представяне на нова книга, на албум, поезия или така нататък, естествено, че не може да бъде строго ограничено в някои минути. Но пък от друга страна не може и да се разлее в ефира едни 40 минути примери, каквито имаме за дадено произведение. Това е мое мнение. Аз заставам зад него. Вие имате собствено ваше. Предполагам, че истината може би е някъде по средата. Как ще започне популяризирането на различните програми? С различни маркетингови стратегии, с ребрандиране и с присъствие на програмите на Българското национално радио, на предаванията на Българското национално радио и на цялото радио в различните възможности. Дали ще бъде в интернет пространството, дали ще бъде като реклама в метрото или на билбордове, дали ще бъде реклама от уста на уста, която аз най-много уважавам, защото това означава, че хората са направили нещо стойностно. Ще започне от евентуално следващата седмица. Изчерпан ли са въпросите? Има 3 минути общо време. Благодаря ви. С което официалната част на изслушването на господин Светослав Костов приключва. Може би това, което забравих, е да отправя един апел, който винаги Съвета за електронни медии имал, тъй като това е първото изслушване. Нека в рамките на добрия тон останалите кандидати да не присъстват на изслушванията на кандидатите, които са след тях. Това ще помолим и участниците за конкурса за Българската национална телевизия. Разбира се, нашите заседания са публични. Това е просто една молба, която отправяме към всички кандидати в конкурсите. Господин Костов, благодаря ви, че бяхте тук. Благодаря ви за презентацията и за това, че отговорихте на въпросите както на членовете на Съвета за електронни медии, така и на вашите колеги от Българското национално радио. Желая ви успех. Благодаря. Закривам изслушването. Господин Костов, имате ли желание да отговорите на въпроси, ако има на журналисти, които са в залата? Естествено, да. Добре, тогава, колеги, имате 15 минути. Журналистите, които желаят да зададат въпроси към кандидата господин Костов, следващото изслушване започва в 12:15 на господин Митко Димитров.